за вашето внимание. За първи път в България, след град Игнатиево в 2002 година, ще наблюдавате едно вълшебство. Валсът, танцът на вертолетите в 2006. Не може и да стацвам. Да, я викам. Танцът на вертолетите. Двата вертолета зависват пред вас. Обръщат се един срещу друг, за да изпълнят своите си танци. В същото време наблюдавате излитането на самолет Пилатус 9М от групата в Долна Митрополия. Вертолетите започнаха своя танц. Този сложен елемент изисква изключителна концентрация и прецизност от пилотите за постигане на перфектен синхрон, тъй като вертолетите се намират в непосредствена близост. Излитат 2 Л-39 от базата в Долна Митрополия. Напред и вляво от вас. Танца на вертолетите продължава. При следващият елемент двата вертолета ще застанат в десен борд и ще изпълнят възходяща спирала. Наблюдавате започването на спиралата на 360 градуса. Двойката се разпуска. В момента да ги аплодираме! Аплодисменти, дами и господа! Танца